Димитър Димитров след втората контрола за Берое срещу Арда Кърчев спечелен с 1-0. Господин Димитров, днес доволен ли сте? Малко по-доволен съм от първата контрола. Не за това, че спечелихме мача, а за това, че имаше малко повече динамика, повече скорост, бързина. Но като цяло сме далеч още от истината, трябва да бъдем честни. Предния път казахте, че за една седмица няма как, но оптимисли сте, че все пак наваксва отбора физически да стигне до нивото, което искате? Следващата седмица смятам да намалим малко повече натвърната, да има повече свежест и смятам, че в физическо отношение ще бъдат малко по-добре, но игрово доста сме изостанали. Казах и то няма как да е при положение, че 2 месеца и половина не сме играли, не сме тренирали, няма как да бъде по-различно, но като цяло трябва да се стараем и оправдание не трябва да има такъв вид. Ясно ли сте с състава вече, който ще използвате или имате още съмнение? В обща линия да. В обща линия да, но трябва да дам шанс и на другите. Виждате, един Охене, който е далеч от своето състояние по-оптимално, трябва да му даваме шанс по-малко, за да може да набира. Лошото, че няма и контролни сещи, само официални сещи, но все така трябва да му дадем повече шанс. Останалите хора трябва да трупат. Със всеки един ден трябва да трупат повече и да надграждат. Ще се разделите ли още някой след края на сезона или Меледже, Виктор Генев и Милен Желев са хората, които за сега са? Като бройки, като число сме малко, ние сме 15 човека в момента, няма как с кой да се разделим. Ние трябва да добавим вече, защото знаете, че освободихме и зимата и не можахме да набавим така нужните хора, особено като крайните полузащитници. Ще търсим в това направление, но това ще стане след тези 7-8 кръга, които си изиграят. Чак тогава. Благодаря.